знам, че си изкрезиш. Обаче искам да знаеш, че си взех полука и никога повече няма се повтори. Шмърк. Какво? Кокаин. Занимяша! Как ще шмъркаш, бе? Диша лепило. И да стрими чумбери, спичам ви вечното дерби кеф има, щото ма кефи, какво ми е кът ма изкефи. Как така е? Мисля природата. Можеш ли да ги задоволиш, а? Мога да правя чужди песни, посред нощи плащаха ми. За римите ми те се чудят още хапата ми. Като кот къса, да не си на амфетамини. И полата, и морала, и гърдите са ти мини. Абе фо, ако не си ходил на мания канята, ама кифло където съм аз, то там е манията. Чупихте кенефа е човек, 7 коча вътре са реки по интереса. Чичови колко смъртен, изкъртен на външен вид отвътре свеж. Ежедневно леш, изкрезал е тая младеж. Пуша си от моето лек, не го бъркай за твоето, който го може, останалите мажат и толкова. Хапате ми, ти какво мислиш? Като подкаса, като подкаса, като подкаса, Хапате ми, като подкаса, Нати тази краставица хапате ми, и си я заври. като подкаса, Нати тази краставица хапате ми, и си я заври. като подкаса. Една вечер пътувах пеша на автостоп. Отидох пеша там. През 2004 година. И? Отивам в бар Орфей. Като човек, като клиент. Седнах на масата. Поръчах си от бармана едно безалкохолно да пия. Имам 2 палки в гроба, 3 хилки в гардероба, 2 глави в блънта и ще пълня носорога. Нямам вила на хълма, къща с сауна, зад мен е Бургас и на гърба ми е Варна. Чими италяно, фамилия, 9-то коляно. Не съм рапър, аз съм Андриано Челентано. Нямам почки, бицепс, трицепс, имам корем и винаги насякъде си го нося с мен. Имам полилав къш от Ирина Флорин. Влизаме отзата за теб, клуба е затворен. И той в пакета як кажи, от него зе копита же, от майка ти е. Ти с телевизор мен не можеш да ме оплашиш. Познавам от махлата всички те я паши. Кът ти дадат еш, кът те гонят беш. Не очаквам се то въртеш, след с него валеш. Много големи мишки, хапате ми, като подкаса, много големи мишки, хапате ми. Имам едно малко брадва с него. като подкаса, Хапате ми, като подкаса, хапате ми, като подкаса. Разни глупости пише. Защо тогава си така, какво си видя? Ще чуме то в телевизор. Чакай, тебе не те интересува, господин Владимир, 24 се определят ти. Ако те пусти, виж, още ще видиш. Кучетата, какво правят в тази ситуация? Кучета няма, повечето озвраха кучета. Да бъде смърт. Смърт предстои да бъде. Как да се събора аз? Ти казвам, някой път имам едно малко брадва с него спа. Джими, няма ли си ходим, бе? Да знам. Аре,